Здравейте хора, аз съм Сил Беги и днес ще разцъкваме на Kit PvP с брато БГ и да, ще почнем сега. Чакай, ще да влизам в портала. Аз нямам никакъв бъда. Чакайте малко си оправя ченковете. Аз само да ви кажа, че сме с фейк скинове. Да, с фейк скинове си, аз съм Хелънбул. Той е с Хелънбул, пък аз съм с знака, тъй че. Добре, аз стоям на Kit PvP и съм играл в Kit PvP. Айде, знаете, че игра с хак. Ама, с какви айтеми ли само, ако може да? Да, аз съм с хак. Аз точно в PvP изобщо съм добър. Ето това е това. То, къде бягаш? Аз съм си пуснал само аутосулпа и аутото. То къде бяга, бе? Денис! Знам. Ако не пиеш мине, някакъв бил отзад, бе. Чакай малко да си оправя. Тя ме разсипаха мамичката им. Бих един майче. Даката. Даката мадафака някакъв си писал. Яки цай си по-добре ги дай на... Тия как имат лък? Аз нямам. Бобо. Аз убих някакъв. Вече виждам колко тъпо си постриган. О! Денисча! Брат, спирай самолета. Денис! То, си видели в нас спирал. Спирай са човек. Аз се отпушната бил, сега че си хак. Ей? Аз спирала биш тогава, ей. Вей, тия булът лавата не умират, брат. Даката мала пака е хак. Всички са хаки. Ти с кой хак си разсели? С Козуни играем. Аз нямам никакво Козуни, нищо. Не ма би, моля. Не те бия спокойно. Чакай да те кликна да си ми приятел. Какво го направи? Кликнахте да си ми приятел, това да ти мод. Брат, сега заради тебе хич не какво направи. Не, чакай малко, че си китно колко. Взимам. Така, какво ще ни се падне, какво ще ни се падне, кактус. Какъв е този тъп кактус е? Майката му се. Окей. Еларате. Къде си? Не, убиха, ама аз викат си. Например. Не, якица, свири ги давай на баба. Къде са си? Убивам се. Къде са биш? Там в лавата? Да. И аз съм там, помагам ти отзад. Защо мен? Чакай да те кликна. Да не те бие киларът. Аре, някакви идват отзад, аре. Някакви за тебе. Умри, бе! Бихме го. По-добре ги дай на баба. Аре, лате ми, бе! Какво не ма би? Той лети, бе! Той падна в лавата. И нищо му няма, брат. Много се движа! Някой да фърли меч, това не. С той. Такъв идвата бил зад аз го бия. Хелпвам, обаче аз съм на едно сърце. Нимай пи такива дъби, каши. Добре. Трябва да купи. Нямам купичка вече. Че нямам купичка, нямам такова. Айде бе, не мога ги направя, мамки. Това е скил аура, виждам се в момента. Кой бе? Някакъв е това. Той аз съм скиларата, обаче не те бие. С тебе, убихата. Виждам, не съм убили. Ти не умираш ли, бе? Не, аз съм Аз не мога да умре, бахче. Яки цай си, по-добре не ги давай навън. Аз казах. Бате, той некъв си е взимал въдица и го закачи и му ходи по задник. Ти е пуснал
би, мамка му! Не, бахта супичка, брат. Бате, кафето, хакер, бе. Ти биеш ли с него, бе? Да играли... Бута го в това! Аз бутам в лавата, лаци, те нищо не е. Те не умират даже. Не, бутнаха ме. То ще падне. Падни. Уби го. Умирам в лавата. Снима да спи, бе. Аз вече имам 2000 пари. Вижте хора колко малко кита ми остават. Аз си купувам най-скъпите и накрая ще си купа най-ефтините. Кой ме би отзад сега пак този те убиха на мамчета? Още някой по-скъп за 900. Ето така. Имам още 600 и няма какво да си купа. Аз видям Монило, аз колко пачки имам. Не излиза, брат. Окей, да видим какво прави това. И как се пусках и лаурата в това зоните? Например, якица си по-добре ги дай на Бобо. Аро, убивай го това XX! Почти го убих, ти не знаеш. Аз го убивам, обаче той не иска да умира. Не мога, това хакер. Убихме го. Да, виждам. Зад гръб ми е. Виждам, на мен всичките така. На мен почнаха, защото аз съм по-слаб. Те виждат. Той брат, ако се стеглях, нямам никакви супички. Бърз, бягай! Бия го! Обрали ги? Бия го, оня, бе. Какво лети? Не лети, мачи кит. Бързо, че как ма бутна. Как ще ма бутна тук, бе? В лавата ли? Да, бутнала някаква. Откъде са? Ще ми пратиш ли худолито? Някакъв падна в лавата, сега го убивам. Ще ми пратиш ли худолито? След малко. След ли по-на пауза да ми гледат първа и го платих. Аз така правя повече кило от тебе, бе. Да. Виж аз какъв съм, Legend. Само самодъзниките. Да, човек, аз не знам къде си. Добре, протихо зони това, че ме измина това. Малко, няма се сега. Бе. Аз мога да си го стегля, че докато ми го платиш. Не стегли го, е. Само, че как се кара в Майнкрафт, аз забравих. Не, ще пада в лавата. Има ли значение на коя точка? Да, има. На 1.8 трябва да е. Добре, аз го стеглях. Ако искаш в този сервер да играеш в други. Аре, човек, какви са тия? Колко минути вече е клипа? 8. Махай ги, то пак се изключи. Няма от този път, мисля. Един път забрави да се взема тип и са фърли веднага. Що ме биш? Пахти. Къде е този бе? Той е там с тъпата броня. Зад нас! Гръб! Виждаме, те всички тук ме пуснаха. XX Марио убивам нас. Аз убивам майка му. Аре, помагай. Сигурно чай, че аз се закашля. Аре, помагай за бабата, бе. Чакай, бе! Не ме пуснаха. Помагам. Тъпа не фалт. Убих го. Не ме бие, бе! Те бия. Чай, пазима, докато си смея копички. Тяки Лаурата те бие, не мене. Не аз. Не мене. Не аз. Не, реках, че това... Давай. Бия са копички, брат. Например, якица си по-добре ги дай на Бобо. Има бие, Каквото, баби, е! Какво стана? Обихам. Хора са, ако спре клипа си, извинявам. Направо го спирай, няма какво да се извиняваш. Брат, това без това тъй не ще спира. Няма да спре, сега ще виж, няма да спре.
Брат, не мога да си Не спря! Добре, аз стойте. Аз ще докато си Така хора, ето. Снимам с бандикам и повече от 10 минути стана. Ще има епизод и на Eggwars. Ще има един епизод на Eggwars с една игра на Eggwars. Обаче... Ние снимахме, обаче стана само 10 минути и това беше лошото и... Нещо се бъгна. Да. Аре, как да го изтегна това козуни, Това си напиши в YouTube как да си изтеглим козуни и някой клип, който да не е на български и пише на Media Fire и изтегли си го, напиши апдата, etsina.minecraft, после version, премести хака в version и влизай в играта. Всичко ти разбрахме. Може ли един хак да се степиш така? Аре бе, умри бе! Знаеш ли колко кръв остана? И не ме убих. Така хора, след малко, като стане поне 12 минутки, ще спираме този клип и ще играем Eggwars, може би. Не, аз няма да цъкам Eggwars, докато го направя това козуни, брат. Ще ми биеш с хозунито, човек. А? Ще ми биеш с хозунито. Няма. Стана. Как се теглиш хозуните? Как си? Ма не да не е на български. На български. Да не е на български. Защо? Защото тия са тъпи. Знаеш колко ми пука, колко са яки, колко са прости? Да се отегля ли за хозуните или не? Както искаш, но да знаеш, че има вирус. Тогава няма го тегля. Басикам се, няма. Вече си изключих това, не сега. Няма да се отегля. Пък това хозуните е само за слабаци. Ти слабак, значи. Сега, what else? What the fuck? Хора си ви, позначен слабак. Окей. Купуваме си още един кит, купуваме си още един... Постарайте кучета! Да, и аз ги имам това. Потрипа. Някакъв късно го шиба на боя. Какво е това, бе? Умираш! Кой аз къде? Да, ти. Аре играем на нещо друго, бе. Аз ще играем на Eggwars, брат. Eggwars. Точно това казах. Така хора, айде чао. Правильно?